танцуват любимия джиновски танц.
Емоцията е много голяма. Това са ние порасналите момчета и момичета от детски танц състав Търновчи, които ви показахме, че танца, макар и на 30, 40, 28 и така нататък години, живее в нас и не сме го забравили. Затова от името на всички тези млади и хубави деца искам да подарим на госпожа Бонева и да й подарим поредната изненада. Преди 5 години пак ми беше при мен, на мен, защото съм явно най-големия от тях всичките. Съпадна честта да я изкараме на сцената по никое време. Тогава я подарихме една магнолия, с която я помолихме, както тя не е отгледала нас, така да продължи да се гледа магнолията. Сега няма да има магнолия, госпожо Бонева, спокойно. С бурни аплодисменти да поканим госпожа Бонева тук на нас. Този път ние се присъединихме и пожелахме да запазим българската традиция и да можем да подпомогнем тези малки деца, които в момента тръпнат за сцената, за да ви покажат последния си танц и да ме изправят на крака. И поради тази причина ние всички днеска се обединихме върху една идея, ще ви прочита коя е. Днес решихме да дадем своя малък принос за тези, които вървят по нашите стъпки и ще съхранят българския фолклор. С уважение ветераните от набор 7-7 до набор 9-7, да се дигнат ръцете 9-7, които са най-малките. И искаме да благодарим на госпожа Бонева за изминалите часове в залата и с тези средства нека тя да купи и да подпомогне носиите, които така и трябват за следващите репертуари на всички дечица, които танцуват в детски танци. Да се благодарим. Пораснали момчета и момичета, днес ме направихте невероятно щастлива. Танцувате по-добре, отколкото като бяхте тинейджери. Благодаря ви много, че придохте и въпреки юбилея на Търновче, на които има от основателите и които толкова много часове сте посветили на българския танц, на българската традиция. Ходихте на много места по света. Представихте достойно нашия град и нашата държава. Още веднъж много ви благодаря. И